Здравейте, аз съм Севда. Добре дошли в моята градина. Място на спокойствие и красота. Моите прекрасни рози ме радват със своите цветове и аромат, дори когато небето е сиво. Бегониите добавят цвят и живот със своите ярки и наситени цветове. Храсти и тревички, всичко е красиво. Ябълковите дръвчета не само даряват семейството ми с вкусни плодове, те са символ на изобилие и плодородност. Менте, розмарин и салвия придават ухание и цвят, не само докато почивам навън, но и добавени към чая през зимата. Ягодите ни често не успяват да стигнат до трапезата ни, защото вън е пълно с лакомници. А това е моето място за отдих, където мога да се отпусна, докато пия сутрешното си кафе. И още рози, и още рози. Моята градина е моят семен рай. Благодаря, че бяхте с мен.